Здравейте, здравейте, криптоманяци! Днес ще ви покажа пълен урок как да търгувате спот в BitGet. Спот търговията е различна от ливеридж търговията. При спот търговията вие директно закупувате или продавате криптовалута. При ливеридж търговията вие просто заемате долари или криптовалута, за да увеличите позицията си. Цел по-голяма печалба. Единственото условие е, че каквото и да се случи, трябва да върнете заетото от борсата плюс таксите. Но за ливеридж търговията и как може да я осъществявате на BitGet, ще научите повече в следващото ми видео. Има едно правило в спот търговията. Купи ефтино, продай скъпо. Пазвайте го и всичко ще бъде наред. Спот търговията е един от най-сигурните начини за използване от начинаещи и напреднали. Преди да продължим с урока, искам да ви кажа, че това видео не е финансов съвет и ако решите да търгувате, отговорността е изцяло ваша. Търгуването и инвестирането в криптовалути крие рискове от загуби. А сега ви пожелавам приятно гледане на урока. Така, приятели, вече сме на сайта на BitGet. Ако нямате регистрация, може да се регистрирате през моя линк, който ще намерите долу в описанието на това видео. Като по този начин може да спечелите бонуси до $5005, като изпълнявате различни задачи. Повтарям ви, до $5005, а не че ще спечелите $5005, когато се регистрирате директно. Регистрацията е лесна, просто си попълвате тук имейла, долу си пишете вашата парола, тук виждате, това е моят реферален код. Съответно може да го направите и ако искате с мобилен номер. Пак също записвате си мобилния номер, паролата, давате create, акаунти сте готови. Още нещо много важно, BitGet не изисква KYC, не е задължително, но ако искате да използвате някои от фиатните услуги, които предлагат BitGet, задължително трябва да преминете KYC. След като вече сте влезли в акаунта си, как ще намерите къде се намира спот търговията? Много лесно, идвате тук горе на Trade и виждате спот трейдинг. Но преди да ви покажа как да извършвате спот трейдинг, ще ви покажа много набързо как да захраните вашия акаунт. Единия вариант е, идвате на Buy Crypto, избирате си една от опциите, да кажем кредитна или дебитна карта, натискате, отваря ви се този прозорец, избирате си сумата в долари, която искате, да кажем $50 и тук може да си изберете каква валута да закупите с тези $50, да кажем оставяме го на USDT, избирате си каква е вашата карта, Visa, Mastercard или искате да платите с Google Pay, правилно избирам си Mastercard, избирате си един от трите доставчици на услугата, натискаме да кажем тук, даваме Next, казваме, че сме съгласни, защото ще ни прехвърли на сайта на партньора на BitGet, който осигурява тази услуга, утвърждавате, тук ви показва данни за вашия ордер, давате, че съгласни, давате продължи, след това си попълвате данните на вашата карта, давате Next и сте готови. А другия вариант е, ако вече имате крипто на друга борса, но искате да търгувате в BitGet, идвате на Asset и Deposit. Избирате си тук горе валутата, примерно USDT, задължително си избирате мрежа, на която искате да получите валутата. Аз ви препоръчвам да използвате Tron мрежата, ефтини са таксите, избирате, копирате си този адрес тук, оставяте го в другата борса или в MetaMask, откъдето ще си изпращате криптото, оставяте го там и сте готови. Видяхте набързо как може да захраните акаунта си в BitGet, а сега отиваме и директно към спот търговията. За целта идваме на Trade, Spot Trading. Тук отдясно виждате двойките с USDT, фиатните валути, USDC, BTC, Ethereum. Но в случая аз просто ще натисна на Spot Trading, искаме и ни се отваря прозореца за търгуване. Ще ви обясня абсолютно всичко по този прозорец. Първо ще ви покажа как да си смените изгледа на този прозорец, ако не ви допада. Идвате тук горе, най-вдясно на иконката, натискате
и виждате тук различните изгледи. Примерно да кажем натискаме на първия, виждате как не се сменя директно прозореца и той ще изглежда така, на средния той ще изглежда така. Общо взето тук всичко е по лични предпочитания. Тук е каква да е темата, тъмна, светла, и това е за самите изгледи. Те са изцяло по лични предпочитания. Сега ще ви обясня какво виждате тук. Тук в средата виждаме изобразено свещи и нашата цена как се движи. Съответно тези свещи са, в момента съм на 1 минута времеви интервал, което означава, че всяка една от тези свещи е 1 минута. Съответно може да го сменяте на 30 минути, на 4 часа, както ви е удобно на вас. Това е оригиналният изглед на BitGet, когато влезете. Аз използвам TradingView изгледа. Той изглежда така. Може да си добавяте индикатори. Може да използвате тук отстрани всички инструменти за чертание, за определяне на цената, колко е нагоре-надолу. Няма да се спирам подробно как да използвате този изглед, защото имам това видео в канала. Може да го изгледате след като изгледате това видео. Тук от лявата страна горе с червено са изобразени неизпълнените ордери за продажба. Отдолу са неизпълнените ордери за покупка. Тук на Market Trade са абсолютно всички изпълнени ордери. Горе виждаме BTC USDT, или това е нашата двойка, която ще търгуваме. Съответно имате търсачка, където може да търсите валутата, която искате да търгувате. Тук звездичката означава фейворит, може да си добавяте, ето така, като тракнете на звездичката, може да си ги добавяте в фейворит. Съответно, като дойдете на фейворит, ще ги видите, че са добавени. Това е с цел по-бързо да достигате до тази двойка. Съответно, ви показва абсолютно всички, но днес аз примерно искам да си купя BGB, това е токена на BitGet. Пишем BGB горе и ни показва той с каква двойка може да го търгувате. В случая USDT, USDC, Ethereum, BTC. Избирам си USDT, слагам отметка да влезе в любими и съответно виждате тук горе ни се появи и двойката. Това какво означава? Че ако искам да купувам BGB, ще го закупувам с USDT, а ако искам да продавам BGB токен, ще получа USDT токен. Горе какво виждаме? Виждаме промяната на цената в проценти, 24 часовия обем, който е превъртян през борсата, най-висока цена и най-ниска цена. Прехвърляме се тук отдясно да ви обясня и самите ордери как се правят, но преди това, виждате ли тук горе вдясно Price Alert, където пише, може да си поставяте аларми, като натиснете на него, които да ви уведомяват за цената, съответно дали е нагоре-надолу. Тук вече вие си нагласяте нещата, давате Create Alarm и ще получите алармичка за това движение на цената. Така, виждате Spot, а Spot сме, Buy бутон, Sell бутон. А в случая ще трябва да закупим BGB токени. Отдолу виждате Limit Order или какво е Limit Order. Вие трябва да зададете цената, на която искате да закупите токена. В случая цената, както виждате и тук, моментната е 0,333 и така нататък цента. Съответно, понеже сме на спот търговия, ние какво искаме да закупим на по-евтина цена този токен. Затова, примерно да кажем, аз си избирам, виждаме, че най-ниската цена е била 32 цента и половина почти, но пък аз искам да закупя токена на 31 цента, затова си записвам 31 цента. Тук количеството токени, които искате да закупите, от този плазгач се определяте количеството токени, които искате да закупите. Тези проценти
на този плазгач, виждате, които се увеличават. Реално това в случая са 50% от сумата, която аз разполагам. Или аз разполагам с 46,64 USDT, което означава, че така както съм нагласил плазгача, аз ще закупя токени за 50% от тези 46,64 USDT. Искам да закупя за около $10. Съответно, тук ни показва и тези 22% на колко долара отговарят. Даваме buy, утвърждаваме ордера и той ще ни се появи ето тук, защото не е изпълнен все още. Тук в началото виждате описание какво правите. Купувате, какъв вид е ордера, че е лимит ордер, цената на която вие сте пожелали да закупите токена, съответно количеството токени, които ще получите, общата сума на ордера и дали е изпълнен и каква част е изпълнена. Съответно, когато цената достигне до 31 цента, този ордер ще се изпълни. Сега в момента не е и ако нещо сте сгрешили, може просто да го отмените. Как става това? Натискате тук на Cancel и ордерът ви се отменя. Още нещичко да ви кажа. Виждате ли тук тези отметки, които може да поставяте? Това са различни опции за ордерите. Първата GTC означава, че ордерите са в сила, докато не бъдат изпълнени или анулирани. Или в нашия случай, както видяхте, не ми беше изгоден ордера, в случая нещо съм объркал, просто натиснах Cancel и ордера се отмени. Следващия вид е Post Only. Post Only е когато използвате тази опция, тя ще ви гарантира, че няма да има дублиращи се лимит ордери. Следващата е IOC. IOC означава незабавно или отмяна. Или означава, че ордер, който трябва да бъде изпълнен незабавно, целия или част от него, но ако останат неизпълнени части от този ордер, то всички неизпълнени части се отменят. Следващото е Fill or Kill, е вид ордер за покупка или продажба, който трябва да бъде изпълнен незабавно, изцяло или в противен случай ще бъде анулиран. Аз винаги използвам GTC, но всеки си има свой стил на търгуване, така че тези опции ги използвайте както сметнете, че е добре за вас. След това стил съответно е да продадете вашите токени, с които разполагате. В случая, как си на спот казахме, ние купуваме ефтино, но продаваме скъпо. Това е за хора, които не седят постоянно пред компютрите. Купили сте си токените, да кажем, искате да ги продадете на 50 цента, просто тук записвате 50 цента, дърпате плазгача до край. Примерно искате да продадете всичките си токени или 50%, колкото прецените, давате тук GTC, отметката да ви е включена. Примерно, може съответно да използвате и BGB токените за 20% отстъпка от такси. Когато натиснете тук и го активирате, те взима от BGB токените ви и по този начин ще получавате 20% отстъпка от таксите. Натискате сил, потвърждавате и ордерът ви ще се покаже долу. А сега, приятели, ще ви помоля, ако това, което гледахте до тук ви харесва, абонирайте се за канала, ударете лайк бутона, размажете камбанката и по този начин ще знаете кога качвам ново видео, а също така ще ми помогнете да се боря с алгоритъма на YouTube и моите видеа да достигат до повече хора, за което ще съм ви страшно благодарен. А сега продължаваме. Съответно, вече отиваме на Market Order. Market Order, какво е? Market Order ще бъде изпълнен незабавно на цената, която в момента е токенът, който купувате или продавате. Да кажем, аз искам да си закупя за $20 BGB, за да мога да го използвам примерно в Launchpad или в Launchpool, по този начин да си осигуря пасивен доход. Искам за $20 да си закупя, пишете тук $20, натискате Buy, потвърждавате, оп, виждате ли, то за секунди стана и тук ни изписа, че ние сме закупили BGB токен за 20 USDT и съответно в баланса от 46,64 USDT ни останаха 26,64 USDT. Тук тази опция е Trigger Order. Какво означава това? Че това
е ордер, който вие тук може да запишете цена, която да активира ордера. След това тук отдолу да си запишете цената, на която искате да бъде изпълнен ордера и съответно количеството токени, които искате да закупите. Примерно пишете си 100 и те готови. OSIO превод е One Cancel Order или единия отменя другия ордер. Не го използвам. Общо взето това са ордерите, които може да използвате. Аз използвам постоянно лимит ордери, освен ако не искам да купя незабавно нещо и нямам време, примерно да чакам цената да слиза надолу или съм разбрал, че тази цена няма да слезе до там, а просто ще тръгне нагоре. Тогава вече превключваме на Market Order, избираме си количеството USDT, които искаме да използваме, даваме buy и притежаваме токена незабавно. Или продаваме незабавно нашия токен, но когато използвате Market Order, плащате по-високи такси, затова аз ви препоръчвам да използвате Limit Order, но решенията са си изцяло ваши, кой вид ордери да използвате. Тук виждате историята на вашите ордери, тук виждате детайли. Ако искате да научите повече за самите свещи, вижте това видео MC Crypto край.